Един интересен микс ще видите сега. Сценография плюс дизайн е равно на изобразително изкуство. Особено, що се отнася до колорита и яснотата в творчеството на Силвия Павлова. Тя е изложила свои картини в Пловдивската галерия Възраждане. Натюрморти, портрети и фигурални композиции, решени в контрастни, почти чисти тонове. Формите са деформирани, образите плакатни. Това е първото впечатление от живописната реализация на Силвия Павлова. Не може да убегне от поглед и обектът, провокиращ най-силно авторовото въображение – жената. За мен женското тяло е произведение на изкуството. Опитвам се да го превърна в такова и затова се занимавам и с мода, не само с живопис. И просто женската фигура за мен е много, много интересно нещо. И съм готова да я развия в всякакви насоки от изкуства, с които се занимавам. Изучаването на специалностите текстил в Софийската художествена гимназия и сценография в Нов български университет дава на Силвия Павлова основата на творческото й развитие – визуалните изкуства. Тя преплита уменията си успешно, за което свидетелства спечелената първа награда на националния конкурс за млади стилисти и дизайнери на висша мода през 2006. Автентичен или имитиран, текстилът е елемент от живописта на Силвия. Той е фрактура, нюанс, основа или акцент. Художничката признава, че все още търси себе си като автор. Стреми се да уедри цветните идеи, да намеря баланса между декоративното, практичното и абстрактното, допълва авторката. Амбициите са ми, не знам, да ми стигнат силите да мога да върша всичко, което искам. Имам така 3 насоки, в които съм се ориентирала и просто не мога да избера нито една от тях за водеща и затова много се надявам да ми стигнат силите да стигна докъдето мога най-високо в тия 3 неща, които искам да се занимавам. Живописните творби на Силвия Павлова ще бъдат на вниманието на пловдивската публика до 25 март.